Добре, тук сме в столите на Вум. Айде се поразходим. Повода ми да съм тук е по-скоро служебен. За пореден път се издига сметище в квартала и ние с колегите се опитваме да открием защо. Всички усилия на общината. Докато те се фокусираха на това, което заместник кмета имаше да каже, аз си позволих да се поразхода малко и да разпитам други хора. Ами искам да кажа, че кмета разправя колко пари са отпуснати средства за почистване на квартала. И за пет хода имаме два контейнера. Това данни за какво означава липсващи отпадъци? Пет хода, два контейнера имаме. Ако вие вземете парите, които ние сме вложили... Това, че няма контейнери, само отклонява вниманието от основния въпрос. Кой замърсява? Всички граждани. По едно време заместник кмета видя, че снимам само с телефони и дойде да ме разпитва. And then it was my turn. А само да питам, нормално ли да се твърди, че хора извън Столипиново квартала ходят да свърнат някакви неща? И такива идват. Сега ще ви обясня. Аз работих на този булевард. Да. На ден идваха поне по десетина каруца. И ми викат, бате, искаш ли да ти изсвърлим буклуците? Разбираш ли? Дам му 10 лева, примерно. Той ги качва, къде ги кара? Бих склонен да му повярвам, ако не беше за факта, че самото количество буклуци е огромно. То ти трябва цяла армия каруци да предвижиш такъв обем. Армията на замърсителите е много по-голяма от армията на тези, които чистят. Малко по-заможните вече смениха каруците с бусове. Сипва го и бяга. Реших да разпитам и тези, които чистат. Камионите всеки ден такова първат. Никой не плаща от камионите. Е, преди всеки малко дойдоха, минаха с буса, видяха, че сме тука и тръгнаха нататък. Да бягат. Но вечера пак същия. Сега след половин час камионите идват да фърнат. Мета казва, че някакви хора, които са от махалата, взимат пари да хвърлят тук от други хора. Няма такова. Няма. Те, които идват да хвърлят тук, цигани ли са? Те, българи са. Българи са. Българите идват. Българи са и са фирмажи. Фирмажите идват тук да хвърлят бука всеки ден. Вика, плащам, вика, кючук париш, вика, за лодка. Е, като плащаш ти за лодка, кючук париш, какво правиш тук? Тук какво правиш? Интересно как кмета нищо не каза за въпросните фирмаджи, а обвини каруците. Въпреки това, че ще ви трябва доста повече конски сили да предвиждате толкова много буклук. Фирмите отиват, трошат, чистят апартаменти, избит таки работи. Товарят буклук от центъра, докарват тук да го свърнат майя. Аз дори ги гледам от центъра, докарват буклуците тук. Всеки ден това. Имам камера там. Трябва да ви кажа, че всички граждани замърсяват, само че тук е по-видимо. Не знам за вас, обаче аз не се сещам кога последно изнесах цял тир буклуци към Столипиново. Не може другите квартали да се почистват нон-стоп, а тук ние да тънем в мизерия. Искаме да има хигиена малата. Погледни блоковите, прилят от терасата. Идват от центъра, идват. От цакера, виж какво става! За съжаление нямах възможност да разпитам кмета на район Източен, но може би няма значение. А се пред изборите във майна. След избори минава, никой не познава другия. И единственото нещо, което ми става ясно е това, че всеки обвинява някой различен за буклуците в Столипино. Седе един ден тук, по-погледни ги, погледни отсреща, ние като тръгнем на работа, ги виждам тук. От града камионите идват, тук отвърнат, бягат. И не може репортаж в Столипиново без няколко карикатури. Ай, хубавото да ям от казарите ми харесва. Тук яде. Тук е много мръсно. Хайде би, колеги, тук що ви показах доста интелигентни хора за интервю, докато вие... Кофата ли хвърляш? Да. Къде? Кофата. Кофата? Да. Кофата. Право. И така, дами и господа, медиите ни карат да вярваме, че ромите сами са виновни. При положение, че си личи, че доста по-големи играчи седят за тази суматоха. И да, това беше единствения казан, което видях, докато бях там. Аз се покажа, ще да дадат по телевизора, по тип-топ. Да видят хората за какво става въпрос. И знам, че много се базикам с колегите в радиото и телевизията, но благодарение на репортажа и на местата на прокуратурата, Столипиново вече има повече казани. Проблемите на квартал Столипиново са много комплексни. Ромските махали са доста нерегулирани от властите. Обществените данни посочват на това, че особено последните 3 години обемите на тези отпадъци растат, и то експоненциално. Просто искам да напомня, че основният проблем с сметищата там са фирмаджиите.
Пловдив има огромен строителен бум в момента и всеки строеж създава много бокуци. Да обвиняваш каруците е доста така измиване на ръцете. Кво ги хранят тези коне, бе? Вие видяхте за колко отпадъци става въпрос. Очевидно тези отпадъци са докарани с камиони, и то големи камиони, и повечето от тях са строителни отпадъци. Истината е наяве и не бива расизма да пречи на управлението на нашите екологични проблеми.